Гостилница Стария Добрич – екологично чиста и много вкусна храна. В гостилница Стария Добрич хлябът е с дъх на чернозем и жито, което само добруджанската земя може да роди. Здравейте, уважаеми зрители! Вече гледате новинарската емисия на Добруджа днес на 8 май. 10 см пукнатина в асфалта се е появила в района на спирка Фара по пътя Кранево – Златни пясъци. Участъкът свързва границата ни с Румъния, курортен комплекс Албена, Варна и Южното Черноморие. Припомняме, че преди около 2 години в района се активира свлачище, огромни масиви се изсипаха върху крайбрежния път и затрупаха рибарско селище, няколко коли и беше разрушен 100-годишен фар. За щастие жертви нямаше, днес жителите на района са изключително притеснени не само за имотите, а и за живота си. Има семейства с деца, млади семейства и големи са притесненията, защото не знаем дали някой ще вземе мерки въобще за укрепване, пък да не говорим за някакво ограничаване на свлачищата. Като че ли Господ само може да ни помогне тук, защото се е наистина страшно. Страшно се е, с деца сме малки, пътя пропада, къщите пропадат и определено трябва да има от някъде помощ. Европейските парички и при нас трябва да дойдат. По този маршрут се движат румънските туристи, които оставят хиляди левове в комплекса ни, заявиха местни бизнесмени. Те споделиха опасенията си, че ако пътя бъде затворен, туристическият бизнес ще пропадне, а той е основният им поминък. Ако наистина това свлаче се активира и падне, ще падне бизнеса на целият регион. И то ще падне директно бизнеса на целият регион в морето, защото това свлаче не може никой да го предвиди кога и как ще стане. Искам да помоля тези господа, които се занимават с и отговарят за тези пътища, да го вземат при сърце, тъй като тази основна артерия е икономически много важна, защото всички туристи, които дойдоха по празници, си оставяха паричките в нашата хазна. И те минаха точно по този път. Теренът е собственост на община Аксаково. Там обясниха, че свлачищният процес в района не е само от 2 години, а още от 80-те години на миналия век и уточниха, че решаването на проблема е ангажимент на Министерството. Това, което всъщност се направи след последните свлачищни процеси, съвместно с геозащита, областно пътно управление и общината, се предприеха мерки за ограничаване на скоростта на пътя. Информирани са преминаващите през тази отсечка, че има активирани свлачищни процеси. От държавното ведомство пък отговориха, че до момента са направени проучвания, които показват, че е налице активен свлачищен процес, мястото е обозначено, скоростта ограничена, но пари за укрепване не се предвиждат. Според прогнозата за времето, валежите ще продължат, а свлачищните процеси и развитието на туристическия бизнес явно са оставени единствено в ръцете на природата. Ако обаче се стигне до смъртни случаи, както през 2003 година загинаха двама души от свлачище над ресторант Моби Дик край Албена, тогава най-вероятно ще се намерят постфактум средства за укрепване. И тогава всички ще се надпреварват най-вече да обясняват как са си свършили отговорно работата, а виновникът той може би още няма да е роден. 17 доброволци и членове на Български Червен кръст Добрич бяха отличени за активна дългогодишна дейност днес. Това стана на специално тържество по повод днешният световен ден на Червеният кръст и Червеният полумесец. Има организации, които не се вместват в модерните стереотипи на съвремието, а събират в едно вечните дързост, кураж и хуманност на човечеството. Затова днес, Световният ден на Червения кръст и Червения полумесец, ние в Добрич, заедно с Българския Червен кръст, се прекланяме пред всички, които през годините осигуриха онзи исторически синхрон между векове и поколения, който ни направи по-истински, по-мъдри и по-човечни. Със званието заслужил деятел на Български Червен кръст беше удостоен Любомир Сивков, председател на Съюза на БЧК Добрич. Няма друга кауза, която по такъв безспорен и убедителен начин да обединява над 250 милиона души по света, заяви Сивков. Нашия празник има незрима връзка с останалите тържествени дни през този месец май. Та нема дейността на червенокръстите не е труд. Тя е труд, при това много, много често тежък труд. Но това е един благороден труд. Нема дейността на червенокръстите
не е свързана с борбата срещу злото, символ на която е Свети Георги. Доброволците от младежката организация пък подготвиха специална брошура, с която да запознаят добричли и с каузата да бъдеш доброволец. Тази годишното мото на Червения кръст е моята доброволческа история и ние сме сътворили едни брошури, които ще раздаваме на хората, в които могат да прочитат по едно изречение за нас, кога се събираме, къде могат да станат, да се включат в нашите акции и нещо много интересно, което решихме, че ще е полезно за всеки. Изкарали сме една статистика с всички дарения, които са направени през последните 5 години, от 2009-2013 и с колко хора сме подпомогнали с тях. Това са даренията от всички хора, които са помогнали на младежите в нашите акции. Също така две истории на две деца, които са от Центъра за обществена подкрепа към БЧК в Добрич, на които Червения кръст е помогнал, които са историите и статистиката са напълно реални. Искаме да покажем на хората, че те наистина са полезни и правят добро чрез нас, като ни помагат на нас. Може би трябва да разбием един мит, който е, че когато си доброволец, цялото ти време отива в кампании и така нататък. Това не е вярно. Повечето от доброволците, даже почти всички, са някои от езикова гимназия, всички са отличници. Имаме доброволец от хуманитарна гимназия, която е първа в България на олимпиади по история. Аз заминавам да уча в Англия, така че това е някакъв мит, че не ти остава време. Това е хоби, което хем удовлетворява твоите нужди, хем помагаш на другите хора. На площад Свобода младите червенокръстци се обединиха в обща снимка, на която изобразиха Червеният кръст. Три номинации от област Добрич са постъпили за попълване на националната система Живи човешки съкровища България, съобщават от областна администрация Добрич. В определения срок в ведомството е постъпило предложение от Народно читалище Йордан Йовко, 1870, град Добрич. Доброджанска тройка, минало, настояще и бъдеще, номинацията представя състав Доброджанска тройка като носител на уникална доброджанска народна музика. Второто предложение от читалище Дружба, 1898, село Дуранкулак. Проектът е наречен Полъх от традициите и обичаите на Дуранкулак. И последната номинация от читалището в село Соколово, община Балчик, Просвета, 1900, а проектът е Пануда в Соколова, която представя семейен обред, който се изпълнява на третия ден от раждането на детето. На областно ниво до края на месец май предстои да бъде сформирана експертна комисия, която да извърши окончателната селекция. Тя ще бъде направена срок от 1 юни до 15 юни, след като бъдат утвърдени от министъра на културата. Номинациите ще бъдат обявени официално на 24 юни 2014 година. Националната система Живи човешки съкровища България се поддържа с цел съхраняване на знанията и уменията за културно изразяване, които имат важно културно, историческо и художествено значение за България. Номинацията се провежда веднъж на две години и се извършва на регионално и национално равнище. Заповядайте на Руска вечер този четвъртък в пиано бар Мелоди в Добрич. Любителите на руските романси и шлагери този път ще се забавляват заедно с Пламен и Силвия. В петък и събота за най-големите купонджи и ценители на качествената музика ще пее уникалната Нели Грегори, която преди броени дни се завърна от странство. Пиано бар Мелоди, който се намира в хотел България, от години е най-доброто място за забавление в Добрич за хората с стил. Продължаваме новинарската емисия на Добруджа днес със спортните новини. Волейболистите на Добруджа 07 и 06 старша възраст завършиха на престижното четвърто място на провелото се в столицата Държавно републиканско първенство за тази възрастова група. Ето и още по темата. Възпитаниците на старши тренерът Атанас Лазаров загубиха първата си среща в своята предварителна група Б от столичния Левски Бол с 0-3. След това победиха със същия резултат 3-0 Арда Кърджали и надиграха, макар и трудно с тайбрек, с 3-2 Виктория Воля и Пловдив. Така се стигна до двубой, в който трябваше нашите да се изправят срещу ЦСКА. Този матч бе загубен с 3-1 гейма и прати добруджанци да играят в малкият финал за третото място отново с отбора на Левски. В крайна сметка
Отново победа с 3-1 за столичани. Така волейболистите на Добруджа 0-7 завършиха на четвърто място. Формацията обаче е съставена само от трима състезатели на старшата възраст. Всички останали от 9 волейболисти са от юношите младша възраст, което показва проспериращото класиране на тима. Футболистите на Добруджа спечелиха важна победа с 2-0 срещу Витоша Бистрица и два кръга преди края на първенството застигнаха на второто място Хасково, което дава директна промоция за А-група. Головете на стадион Дружба пред едва 400 зрители отбелязаха Ивайло Димитров в 36-та минута и Красимир Станое в 45-та минута. Ето и още по темата с кадри от мача. Домакините бяха по-настойчивият отбор, макар че в първите минути Витоша се възползва от няколко бързи контратаки и можеше да открие резултата, но Радомиров бе на ниво и спаси. Последваха опасни слизания към вратата на гостите и в 36-та минута след прострелно центриране на Красимир Станоев и Ивайло Димитров успя да отклони в мрежата. В самия край на полувремето от 30 метра след изпълнение на пряк свободен удар Красимир Станоев покачи на 2-0. През втората част гостите тръгнаха да търсят обрата, след като са застрашени от изпадане от Б-група. Това даде възможност на Добруджа да добри контратаки, да застраши отново вратата на съперника, но нападателите сгрешиха в завършващата фаза. В следващия двубой отборът на Добруджа гостува в дерби на Калиакра-Каварна. Матчът е в неделя от 18 часа. От ръководството на футболен клуб Добруджа информират гражданите, че организират превоз до Каварна, като автобусите ще тръгнат от 16 часа в неделя от сградата на футболен клуб Добруджа на улица Иван Хаджи Вълков. Сега ви предлагаме и част от пресконференцията, която записахме след мача с старши треньорите Светослав Тодоров на Добруджа и Николай Тодоров Кайзера на Витоша Бистрица. Цялата пресконференция, уважаеми зрители, може да видите в секцията Спорт. Това беше всичко и от новинарската емисия на Добруджа днес.